Как се живее без ток, вода и комуникации? Защо хората се редят на опашки за хляб? Какво е чувството да чуеш вой на сирени? На всички тези въпроси отговаря Валерия Владова от град Чернигов, разположен в северната част на Украйна. Тя и семейството и са бежанци, дошли да живеят в Пазарджик. С ужас си спомня за събитията от месец февруари. И 24 февраля в 5 утра... На 24 февруари в 5 часа сутринта започнаха да ни бомбардират. Нашия град е първия, който попадна под авиационните атаки. Имаше взривове навсякъде, просто беше кошмар. Към момента 80% от града ни е унищожен, няма ги училищата, блоковете са разрушени, хората останаха без домове, без нищо. В Пазарджик дойдохме през месец март. Избрахме този град, защото съпругът ми е ответрен. Обичаме България. Идвали сме много пъти. Всичко тук ни харесва. Музиката, културата, природата, всичко. Отседнахме в Пазарджик, понеже във Ветрен къщата ни е малка. Наши приятели ни отстъпиха жилище в областния град и се установихме тук. Обърнах се към Българския Червен кръст за помощ, защото когато дойдохме, нямахме нищо. Те ни дадоха топли дрехи, одеяла, продукти от първа необходимост. Всичко, от което имахме нужда. Много ни помогнаха. Над 300 са регистрираните украински граждани на територията на област Пазарджик. Град Пазарджик ни осигури всичко, от което имаме нужда, разказва Валерия. У нас машини на даний момент не було тогда, в ремонті була, і наш знакомий предложив... Нямахме кола в този момент, нашата беше на ремонт. Трябваше незабавно да напуснем домовете си. Приятел ни каза, че ще ни закара до границата с Румъния. Имахме точно 15 минути, за да тръгнем. Не успяхме да вземем с нас абсолютно нищо. Тръгнахме с домашните дрехи, буквално почехли. Спасихме само домашните ни любимци. Имахме куче, котка и папагал. Пристигайки тук, бяхме объркани. Носихме само дрехите на гърба си. Тогава реших да напиша в интернет от какво имаме нужда. С мен се свърза млад човек, изключително любезен, който ми предложи работа. Много съм му благодарна. Извикаме на събеседване, отидох. Решиха, че говоря добре български език и така ме наеха на работа. Сега съм продавач-консултант в строителен хипермаркет в Пазарджик. В родния град Валерия е била учител по музика. В момента Валерия работи и казва, че нищо не й липсва. Сърцето й обаче все още живее в Украйна. Я мечтаю каждый день, днем и ночью, это вернуться, конечно же, домой. Знаете, мечтая и ден и нощ да се върна окончателно у дома. Знаете ли, тук е хубаво, но домът е там, където спиш в собственото си легло, където са вещите ти, живота ти. Там останаха моите ръкоделия и инструментите ми. От много години изработвам кукли. Аз съм майстор на кукли, имам дори изложби. Всичко остана там. Мечтая един ден пак да се върна вкъщи. Града ми да се възстанови, да си върна живота, който имах. За сега обаче няма никакъв шанс това да се случи. И все пак, мечтая отново да се приберем, защото сърцето ми е там и с каквото мога ще помогна. Но мечтата ми, това е мирът, мир за всички народи. Ние всички сме едно цяло, защото както ние казваме, когато у съседа гори, рано или късно огъня ще обхване и твоята къща. Така че искам да сме обединени, да има хармония между народите в Европа. Въпреки цялата подкрепа, която тя и семейството й получават тук, все пак среща и негативно отношение. Доброго отношение больше. Доброто отношение е много, но и аз се опарих от някои неприятни моменти. Зад гърба ни говорят, че сме фашисти и нацисти. Искам само да ви кажа, че украинците сме добронамерени към всички хора. Въпреки, че мъжът ми е от България, всички в Украйна го уважаваха. Докато живеехме там, се разбирахме и с съседите, и с работодателите. Живеехме мирно. Пред никого не сме претендирали за територии. Валерия вярва, че един ден отново ще има възможността да се върне там, където е израснала и да продължи живота си на родна земя.